Да, разбира се, има разлика. Мога да кажа защо. Защото, както предполагам, повечето се досещат, един нов автомобил, разбира се, за да бъде отключен, той трябва да има най-новите, нали, ние трябва да имаме най-новите шперцове за този автомобил, които, разбира се, струват повече, отколкото шперцовете, които биха стрували за доста по-стар автомобил. А относно времето, което не е определящо времето за отключване на един автомобил, то може да стане за няколко секунди, може да отнеме и малко повече време. Това зависи изцяло от автомобила и от това дали клиента си е ползвал ключалките, което е доста важно. В какъв смисъл дали си е ползвал ключалката? В такъв смисъл, че по-новите автомобили, знаете, с дистанционни комфорти и такива моменти, в които се забравя механиката и момента, в който трябва да си вземете ключа и да ползвате ключалката. Да отворите и да затворите автомобила, вие си ползвате дистанционно, което е напълно нормално. При това положение, самата ключалка, ако няма тапи, което е адски масово, тапа, която запуша самата ключалка, за да не влизат боклуци вътре. Да предпазва, да. Точно така. И когато няма такова нещо, ключалката се замърсява, разбира се, и се обездвижва. Вътре тя има фабрична смазка, която като се напълни с прах и с общо взето с боклуци, може да се напълни и след това е много трудно да се отключи, защото трябва те първо да